Здравейте, аз съм Frost PvP и днес ще видим победителят от томболата. Ето кои са се записали. Знам, че казах, че ще тегля томболата на 35 абоната, обаче, както виждате, 35 абоната няма. И да, значи ще тегля на 18. Да. И ето кои са се записали. И да, сега да видим. Нали, минимум един човек. И общо са записали 7. Ето вижте. И да, сега цъкаме Generate. И победителят е 7. И победителят е Volunteers. Да. И да, той победи. И ще му пиша нали, като вляза в сервер, ще му пиша и ще му дам наградата. И да, това беше от мен. Аз бях Frost PvP и чао!